Wizard, пичове. Днес ще играем Clash Royale и започваме направо с една битка. Добре, пуска ни Baby Dragon. Ние ще му пуснем един Lock, Ice и Inferno. О, това беше много лошо. Той пусна балун. Тук ще удари два пъти балуна. Добре, може да ни вземе даже Tower. Няма да го направи. Но твърде много демидж ни доби балона. Сега ще се опитаме да си върнем слугата и да, обръщаме го с един тауър направо. Сега ще му пуснем лог. Ако ни пусне... Да, ако ни пусне... Фулинганг, точно това очаквах да направи той. Сега ще му пуснем Ice Wizard. След това ще му пуснем... Няма пускаме всъщност Inferno, ще му пуснем една скелетна армия. Добре, той пуска Wizard. Ще му пуснем Executioner. Като зареди, ето сега. Добре, приготвяме Fire Spirit-ите. Защото тук той ни взема кулата, окей. Добре, удря веднъж с балона. Балонът му е 5 левел, добър е наистина. Добре, сега ще му пуснем един Hawk Rider. Добре, той си има Minion Horde. Ще му пуснем екзекутора. Добре, сега ще му пуснем... О, добре, тук май ще ни вземе тауъра. Да, пичове, вземи тауъра. Тук обаче ние ще му вземем тауъра. И пускаме едно Inferno тук. Пускаме ни Fire Spirit, които да спърят Minion Horde, ако пусне такъв. Той пуска, ето го. Зато ще пуснем един екзекутор, но ние вече печелим, пичове. Това е мощта на Inferno Драгана. Ако не се опитвате да го спират, да го спирате или имате някаква карта, която го защитава, като Executioner, Fire Spirit, Ice Wizard и други, те спират опит за защита. Ето тук имам и Night Witch първи левел. Имам Inferno втори левел, пичове, Ice Wizard втори и Лога първи. Така, тук са ми приятелите. Да играем втори батъл. Добре, този пич ни пуска добра игра. Добре, тук ще му пуснем един айс, за да не ни удари много демидж. С много демидж кулата. Сега ще му пуснем едно Inferno, едни Fire Spirit. Така, добре, тук Inferno Tower трябва да загине. Добре, очевидно, че Inferno Tower ще остане там в защита. Няма да пускам нищо, пичове, само ще играя в защита, защото Inferno Tower ще ми убива повечето неща. Ако имах Minion Horde, чак да го пусна ето тук да убият Tower, но аз го нямам. Мога му пусна един лок, но не си заслужава. Ще му пусна Elite Barbarian плюс Ice плюс един екзекутор. Ето го тук, той пуска Inferno Tower обаче. Да видим сега дали ще го вземем Inferno Tower.
Не, но ще му бием демидж. Добър. Да, наистина добър. Ще му пуснем един хок. Един хок и един инферно. Сега ще му пуснем тук с кармито. Добре. Това е лошо. Много лошо. Много лошо, пичове. Много лошо. Добре, да не успеем да му върнем набития демидж. Дано да успеем. Добре. Сега Хога предполагам, че тръгне към тауъра. Не. Добре. Тук ни би много силен гаден демидж. Да, сама ще ни вземе тауъра. О, или пък не. Или пък не. Добре, печели ми тази батъл, пичове. Добре, че пуснахме тук в атака карти, защото иначе ще да ни вземе десния тауър. Бъба.